И сега. Тук има двечки, които изобщо не са малки, няма как да ги видим, при положение, че няма до тях нищо. Оттатък има едничко, големичко, така. Сега продължаваме, включваме татко на първа. Сега си направихме така просеката, ще караме из тези неща. Ето, татко, тук има едно друго. Така, отдолу има едно дере, после ще го покажа. Сега. Тук горе имаше един, не се вижда. Има един много хубав там, но не се вижда. Тук татко има едничък. Ето Рожбо. Чакай да изключа климатичето да не шуми. Така. Продължаваме надолу. Тоест показах ли, че го тати, бе? Тати показва ли го тази, бе? Сигурно. Така. Продължаваме надолу. Тати направи пътя днеска. Тук татко има рекичка. Тук минахме, значи това е извора. Чакай татко да спре и да ти го снима изворчето. Ето, спирам на паркинг и ти снимам изворчето. Ето, това е изворчето и то излиза, отиде там някъде излиза. Нашето място татко, ето виж как върви водичката. Хубава птина и се влива в деренцето. И тук виж какви големи орехчета има също. Там отгоре има, но не се виждат. Сега тати ще мине през водичката. Те се оказа татко, че имало два кладенеца, не един. Рейндж Ровърчето върви. Ето Рожбичко. Ето орехчета, едноочки, двеечки, триечки. Там нагоре има едни тукмаци големи. Така. И ето татко тук има тос орех още. Тук всичко е пълно с орехи, дръвчета. И тук вече излизаме на другата. Всичко отстрани е с този канал. Излизаме на другата нива. Това е нивата. Там в дъното Рожбо има чешмичка друга, която върви. Обаче аз си купих минерална вода, да ме е страх да не се осеря пак. Пак ме е страх да не се осеря, защото и сега тръгваме по-рано да може да вземем кинтите от Надин и тръгваме по-раничко. Тук сега ще покажа къде майсторчета пачкат. Сега гасяме джипчето. Чипчехинг. А така. И фарчета, че карам на фарови. Съм много сигурно и мигачи давам у гората. Давам ли мигачи у гората? Сигурно, давам мигачи сигурно. Нали? Къде давам? Къде излизам? Иликата. Иликата направо. Илика, здравей, бе! Коста? Коста? Каса криза дървот, значи. Лика, лек. Даде зор, нали? Айде, чао. Кажи чао, Митко, на филма.